Новините обаче в този час имат предимство. Ето най-важното по света и у нас, събрано в няколко минути. 30 души бяха глобени на празненство в столичен ресторант. Един от ресторантите в хотел Маринела е работил след 22 часа. Екипи на СДВР и столичната здравна инспекция бяха на място. Съставени са актове на посетителите на ресторанта, глобени са и хора от персонала за неправилно носене на маски. Управителят на ресторанта също е глобен и дори отведен в полицията. За това нарушение на заповедта на здравния министър санкцията за физическо лице е от 300 до 1000 лева. От здравната инспекция бяха категорични, че ще бъдат безкомпромисни към всички нарушители. Безкомпромисно ще бъдат проверки и санкции на всички нарушители на заповеди на министъра. Ами следващия етап при повторно нарушение ще следва и до затваряне на нарушителите. 233 са новорегистрираните случаи, които са заболели с коронавирус за последното денонощие. От направените 4628 теста положителните проби са 5%. Най-много нови случаи има в София, Силистра и Пазарджик. През изминалите 24 часа в страната са били вакцинирани 206 души. С това общия брой на имунизираните вече е 18332. След минути продължение по темата с директора на Агенцията по лекарствата. И към коронавируса в Европа. Днес се очаква да стане ясно, ще бъде ли удължена карантината в Австрия. В Великобритания и Полша са планирани протести срещу COVID-мерките. В Португалия регистрираха най-голям брой новозаразени от началото на пандемията, а Италия забрани полетите от Бразилия, където пък има нов щам на вируса. Алексей Навални, един от най-ярките критици на Кремъл и на президента Владимир Путин, се очаква да се завърне в Москва. Той прикани негови привърженици да го чакат на летище Внуково, но властите заявиха, че подобно събиране не е разрешено. Срещу Навални в Русия се водеха няколко дела, по думите му политически. По едно от тях той има условна присъда. Руската федерална служба за изпълнение на наказанията съобщи, че ще задържи Навални още при пристигането му на летището, с мотива, че е обявен за издирване. През последните месеци опозиционерът беше в Германия, където се възстановяваше след предполагаемо отравяне с новичок. Във Франция хиляди се включиха в протест срещу закона за глобалната сигурност. По данни на Министерството на вътрешните работи, в шествието са участвали около 34 000 французи. Броят им в Париж, въпреки студа и снега, е бил над 6 000. В повечето градове демонстрациите са минали спокойно. В Нант обаче се е стигнало до сблъсъци между протестиращи и полиция. Ранени са 12 служители на реда. Има данни за десетки арестувани. Протестите срещу закона започнаха в края на миналата година заради спорен член. Според него ще се наказват лицата, които качват онлайн снимки на полицаи, чието лица се виждат. Законопроектът предвижда засилено видеонаблюдение, което притеснява правозащитниците. Организацията за защита на данните във Франция даде своето становище, но то е с препоръчителен характер. Така че съм много притеснена за този закон и за противоречивите текстове в него. Минус 25 градуса и трети пореден ден на обилен снеговалеж. На такава зима се радват московчани. Въпреки усилията на хиляди работници и тонове извозен с камиони сняг, мегаполисът Москва не е почистен и придвижването в града е трудно. През следващите дни се очаква снегът да продължи да вали. У нас жълт код за много ниски температури е в сила в цялата страна. Ще бъде ветровито, което ще създава усещане за още по-мразовито време. Максималните температури на най-високите върхове ще бъдат около минус 20 градуса в комбинация с умерен северозападен вятър. Синоптиците предупреждават туристите, че в планините има опасност от измръзване, особено ако сте по-леко облечени. На Боровец и Банско опасността от лавини извън обработените писти е висок. Орнитолозите у нас са с мащабна акция за преброяване на зимуващите птици в България. Преброяването се осъществява едновременно в Европа и Северна Африка. Страната ни е част от едно от най-масовите събития в областта на природозащитата, в което се включват над 15 000 души от цял свят. Още подробности сега за това как се преброяват птиците във Варна, мразовита Варна в неделя сутрин, ще разберем от Нивелина Няголова, която включваме на живо. Добро утро, Нивелина! Добро утро, Жоро. Когато си прав, и аз не мога да споря с теб. Наистина е много студено.
Минус 6 градуса е тук на морския бряг, но отрицателните температури изобщо няма да попречат на орнитолозите в най-мащабната им акция за преброяването на водолюбивите птици, които зимуват у нас. Това е всъщност последния ден на тази акция и те са обиколили всички по-големи водоеми в страната. Тук, за нашия регион, това, разбира се, е Черноморското крайбрежие, като един от видовите птици, които също ще са обект на преброяването, са лебедите. Лебедите, които избират да зимуват на Варненското крайбрежие. Ние се намираме в района на офицерския плаж във Варна, където има минерален извор и тази топла вода привлича лебедите тук. Иначе над 40 са екипите, членове на Българското дружество за защита на птиците и доброволци, които ще преброяват птиците. За Варна в този час започна преброяването. Има 14 точки, през които ще минат орнитолозите, за да видят каква е популацията на тези птици. И преброяването, разбира се, е изключително важно, защото се следи точно каква е популацията, кои видове има застрашени сред тях и какво може да се направи, за да се помогне на отделните видове. Нашият екип ще се включи с един от екипите орнитолози, които ще обикалят Варненското крайбрежие и в обедните новини очаквайте повече информация от нас. Аз ти благодаря, Нивелина, за това включване. Как пък избрахте днешния най-студен ден да броите птиците във Варна? Само това не ми стана ясно. Нивелина Нягулова на живо от морския бряг. Православната църква почита паметта на свети Антоний Велики днес. Над 80 000 българи са кръстени на него. Той е смятан за основоположник на християнското монашество. След дълги години на осамотение, светецът се е превърнал в духовен баща на десетки отшелници. В Египет свети Антоний е създал първия манастир в света, който е запазен и до ден днешен. Още веднъж честит имен ден на всички, които днес ще празнуват. А какво ще бъде времето в неделя, ще разберем сега от Владимир Ковачев.